Здравейте, почитатели на баскетбола. Включваме се на живо от залата на Икономическия университет във Варна, където предстои да започне и първият двубой от днешната програма. Наситен баскетболен уикенд по B1B Sport TV. Три мача в нашия ефир. Започваме с двубой между домакините от Икономическия университет и втория състав на Черноморетича. От 14 часа ще може да наблюдавате двубоя между Светкавица и Unstoppable и от 16 часа дербито на този шести кръг на Българска баскетболна лига Изток между съставите на Showtime, който върви без загуба до момента, и отбора на Медицинския университет Варна. Последният двубой между Шабла и Шумен в този кръг е отложен. Добре ще различавате двата отбора. Виждате на вашите екрани с бял спортен екип са домакините от Икономическия университет, които доста време играха в баскетболната А-група, водени от един от най-добрите родни специалисти Петко Делев, който обаче днес не е на скамейката. Момчетата ще бъде водени от играещия треньор и капитан на отбора Цветан Савов. Останалите за Икономическия университет с номер 3 Петър Христов, Савов е с номер 9 и 4 Явор Цанев, номер 8 Александър Подскочиев, 10 Калоян Иванов, 21 Николай Маринов, 5 Ангел Софрониев, 6 Момчил Житарски, 12 Станислав Маринов и номер 2 Жилбер Баев. На скамейката е Димитър Илиев. Срещу тях в синспортен екип отбора на Черноморетича 2, които са в състав с номер 5 Берг Мехмет, 2 Любомир Керемичиев, 7 Никола Станчев, 14 Преслав Станчев, 11 Илия Митев, 9 Христо Ганчев, капитан на отбора, 8 Ростислав Карайванов, 11 Димитър Евгениев, 3 Николай Красмиров, 13 Иван Спиров, 15 Мартин Кирилов и номер 12 Мартин Йорданов. Моряците ще бъдат водени от Даниел Клечков, който води и мъжкият тим на Черноморе при драматичната победа преди няколко дни срещу отбора на Черноморец. Кои започват за двата отбора? Мартин Йорданов, предполагам, познато име за тези от вас, които следят баскетбол, с номер 12. Трябва да му обърнем така особено внимание. Налори се и в мъжете на моряците. Ето го и първия сигнал на този двобой. Топката бе изпечена от младите моряци, които сега ще открият резултата след този кош на Спиров. Освен на Йорданов и Спиров, с номер 9 виждаме Христо Ганчев, капитана, с номер 7 Никола Станчев. Да видим кой е последния в тази петица. Ще го уточним в движение. Доколкото виждаме Ростислав Карайванов в подкошието. Срещу тях икономистите излизат в състав с номер 21 Николай Маринов, с номер 5 Ангел Софрониев, с номер 9 естествено капитана Цветан Савов, който трябва ето сега с топката да поведе своите съотборници. Изтече времето за атака, с номер 4 Явор Цанев и с номер 8 Александър Подскочиев. Хубав пробив сега на моряците, обаче под коша не можа да реализира. Самостоятелен пробив. Успя да отбележи и ще изпълни наказателен удар номер 21 Николай Маринов. Първи точки за домакините от Икономическия университет. Резултатът е равен 2 на 2. Да видим дали ще реализира сега. Успява, да. Трета точка за домакините в този двубой. Каква е ситуацията в зона Изток? При няколко следващи прекъсвания ще ви запозная и с това какво се случва в другите три зони. Най-многолюдната Запад, Юг и Център. Сега самостоятелен пробив на Христо Ганчев. Не успя обаче да завърши по най-добрия начин. Салов опита тройка. Не сполучлив опит. Мартин Йорданов сега под коша. Едва ли ще пропусне. Точно така. Първи точки за най-високия състезател на площадката. Мартин Йорданов, 18 годишен, 207 см. Наистина впечатляващи размери. Виждате го на вашите екрани с номер 12. Натрупа опити в мъжкият тим. Това определено ще помогне на неговите млади съотборници. Черноморетича до момента
Така, въпреки големите очаквания, сега неуспешна атака за домакините. Е в дъното на класирането на седма позиция с две загуби и две отложени срещи. Знаете, пандемията от COVID-19 промени тотално програмата и обърка сметките на почти всички първенства и различни спортове. Така че този шести кръг, много от отборите влизат с доста различен изигран брой двубои. Именно един такъв е и състава на Черноморетича 2, който само с два мача и две загуби обаче на младите моряци. Със сигурност са амбицирани сега да постигнат и първия си успех. Тук обаче не се ориентираха добре и пропуснаха, забравяха за времето за атака, което изтече. Не успяха да отправят сребърна след малко повече от 2 минути игра. 3-4 е резултата. Сега много добър опит за тройка и не само опит, а е успешен. И икономистите издадат напред 6-4. Отлично изпълнение тук на играча с номер 9, Мартин Йорданов. Виждате каква е разликата между него и останалите. Давид срещу Голият, образно казано. Нови две точки за Йорданов и ново равенство 6-6. 40 е в неговия актив. Черноморетича, младежката формация на този отбор. Сега отново много хубав пробив на капитана Салов. Все малко не му достигна. Тук здрав сблъсък под коша и нарушение, извършено срещу Мартин Йорданов. Показва Даниел Клечков, който поне според мен има възможност да бъде в залата Христо Борисов, когато той водеше отбора на моряците срещу Черноморец Бургас, морското дерби. Много правилно проведен двобой, тактически. Така че мисля, че и днес ще се опита да изненада колегите си от треньорския щаб на съперника. Мартин Йорданов сега пропуска от наказателната линия. И втория опит е несполучлив. Атака за икономистите. Опит за нова тройка. Малко не достигна тук на Явор Цанев. Сравнително млад отбор са и икономическия университет. Продължава атаката. Отново опит на Цанев за тройка. Не се получи и този път. Мартин Йорданов овладя. Нормално е да играят повече с него. Неговите съотборници отново пробият с лекота, но тук добавката е на Спиров. 8 точки за Черноморетича, по 4 за Спиров и Мартин Йорданов. Двамата най-високи състезатели. Спиров е 2 метра и 2 сантиметра. Мартин Йорданов, вече ви казах, 207. Те са между другото и единствени, които състава на Черноморец са над 2-метровата граница. Да не забравяме и Димитър Евгениев, разбира се, който е рензената скамейка. Докато от домакините така най-ръстов състезател с 201 см е номер 5 Ангел Софрониев. Сега хубав пробив и отново равенство. Добре се справят атакуващи играчи на Икономическия университет. Оправдават се очакванията за оспорван сблъсък между тези два отбора. А казах ви за Черноморе, че започна не особено убедително с две загуби и две отложени срещи, докато Икономическия университет разделя втора и трета позиция. Сега опит за тройка на Христо Ганчев. Атака за белите, добра защита. Мартин Йорданов, виждате как движението му е доста правилно. Хубава сега възможност за контра. И отлично изстреляна тук топка от Берг Мехмед, друг от лидерите на отбора. Крилото на моряците на 18 години, 197 см. Имахте възможност отново в нашия ефир да наблюдавате при няколко месеца финалите на държавното първенство при юношите, където Берг Мехмед без основен принос. Сега нови две точки за икономистите. 10-11. Сравнително добра резултатност тези първи 5 минути. Никола Станчев сега с номер 7. Той играе и на позиция и поинт, и шутингард.
Софрониев овладя също със своя център. Много хубав пробив. Техничен отново на Явор Цанев. Пресечено бе това подаване. Смяна напуска капитана Христо Ганчев на негово място с номер 2 за моряците. Любомир Керемечиев, 17 години, 199 см, също point guard. Виждам, че състава на икономистите е влязал също номер 2, Жилбер Баев, на 20 години, 182 см. Преди много около 20 и 19 годишни, 18 са икономистите, докато средната възраст на моряците е между 17 16, 17, 18. Берг Мехмет единствено, той е на 18 години. Така че това е бъдещото поколение на един от отборите с най-големи традиции, с една от най-силните школи у нас, Черноморетича. Това е първата битка за Варна. Днес, казах ви, от 16 часа, също много интересен сблъсък ни предстои в ефира на Биоамби Спортиви между водача в класирането Шоутайм и отбора на Медицинския университет, който, както разбрахте, с икономистите разделят втора-трета позиция с по 7 точки от различни двобои изиграни. Обаче икономистите имат 3 победи и 1 успех, докато медиците 2 успеха и 3 поражения. Сега поколеба се топката, завъртя се около ринга, но така и не пожела да влезе. Смяна напуска т.е. Мартин Йорданов бе само привикан от Дани Клечков за указания, също и Спиров, глътка въздух, а на линията е Никола Станчев, който бележи първият наказателен удар. 10 на 12. Малко, около 4 минути до края на тази първа четвърт. И вторият е сполучлив. 3 точки преднина за моряците срещу домакините в този двобой, които и радва собствената си зала. Би трябвало най-добре да я познават, макар че това е твърде условно, тъй като и другите отбори вече натрупаха доста срещи тук. В залата на Икономическия университет Мартин Спиров, той спечели борбата. Самостоятелен пробив на Керемичев, повлече се, може да комбинира с Мартин Родонов. Нова смяна сега. Номер 4, Димитър Евгениев, другия напълно идентична смяна, тъй като за мен е Спиров, който е също 2 метра и 2 см. Така че ръстовото превъзходство на младите моряци продължава. Керемичев ще изпълни сега два наказателни удара. Без проблеми реализира първия. Бележи 14-та точка в актива на своя тим. С помощта на таблото 15 на 10 вече за моряците. Така малко по-комфортна преднина. Сега много хубав пробив. Трябва да аплодираме тук Николай Маринов на 21 години, 190 см. Също един от основните играчи на Икономическия университет. Хубав заслон тук на Евгениев. Мартин Йорданов прегази буквално своя съперник, в случая капитана на съперника Цветан Салов. Нови точки за него, 17 на 12. Нарушението е на Никола Станчев тук. Има достатъчно време за атака. Салов, виждате как го пита технично между двама, но в последния момент Мартин Йорданов. Сега ефектна забивка. Атракция малко и за вас, уважаеми зрители, тъй като липсва публика, знаете, поради епидемичните мерки. Този момент прекъсване за икономистите при резултат 12 на 19, 7 точки изоставате. 2 минути и 48 секунди до края на тази първа четвърт. Сега отново ще се насладим на най-интересните и атрактивни моменти от началото на този двобой.
Нещо, кое с кафало ли е имало отдолу? А, там ли е? Да. Края на това прекъсване. Видяхме още един елегантен пробив на капитана на икономистите Салов и тук хубавата тройка, която реализира Берг Мехмед. Топката е за домакините. Салов. Като основен плеймейкър на своя тим. Отново той от него се очаква да организира и да канализира действията на своите съборници. Към Цанев, също много активен. Отказаха сега, имаше възможност за стрелба. Жилбер Баев, хубав пробив, но отново не им стигна времето за атака на домакините и разликата продължава да е 7 точки в полза на техните опоненти. Сарийски сигнал сега. Явно се извършва смяна. Тук знаете, че точно определен списък могат да присъстват хора в залата, доколкото така успявам да видя. Тук е и президента на Варненския баскетболен клуб Черноморетича, доктор Ганчев. Така успях да го разпозная, макар и дигизиран. Надявам се да не бъркам, който не пропускат в бой и на мъжете, и на юношите. Тук не успяха да реализират по най-добрия начин атаката си. Недоволен е сега Евгениев, но добре пак се ориентираха в защита техните съперници. Смяна напуска Калоян Иванов, номер 10 в Икономическия университет. Високият Софрониев отново е на терена за белите. Той получава сега. Баев. Интересен двобой, хубав финт и добра технична игра на Баев. Стрелба от зоната за 3 точки. Не се получи Керемичиев. Сега имат възможност числено преимущество. Трима на двама. Върнаха се обаче и Мартин Йорданов. Отново там, където трябва да бъде. Под кошето. Абсолютен господар на втория етаж. Нови точки за него. 21-12 вече за моряците. Сериозна става тяхната преднина. Тук неразбирателство и още 2 точки. Реализирани от капитана. Не от капитана, от Никола Станчев. Капитан е Христо Ганчев. Явно това прекъсване не се оказа много печелившо. Ето още един пропис сега на Жилбер Баев. Направи всичко както трябва. И само трябваше да поднесе топката към коша. 23-12. Последна минута на тази първа четвърт, която определено трябва да кажем, че е за отбора в синьо. Още една хубава тройка сега на Берг Мехмед. 26-12. Нещата не отиват на добре за домакините в тази среща. Разбира се, има достатъчно време. Цанев. Сега тук здрава битка между Софрониев и Евгениев. Съдийски сигнал. Нарушението е на Евгениев срещу Ангел Софрониев, който сега ще изпълнява два наказателни удара. Знаете, че на центровете така не им е най-комфортно на това място за стрелба, но в случая, за да върне отбора си в играта, трябва да отбележи. Прави го. Браво на Софрониев. 13-26. Втория не влезе, но Станчев по-бързо развиват своите комбинации баскетболистите в сини екипи и това е нормално отражение на светлиното табло. 25 секунди до края на тази четвърт. Първа в двубоя и 19 до края на атаката на Черноморе. Евгениев. Много към Мехмед. С едно докосване. Мартин Родонов сега отказа се да стреля, но пък видя свободния подкоша Димитър Евгениев и той пропуска от много изгодна позиция. Разликата можеше още да набъбне.
Маринов. Ще играят явно до сирената. Икономистите 3 секунди още трябва да се стреля. Прави го сега опит за тройка на Александър Подскочиев. Неуспешен. И така при резултат 13-26. Двата отбора ще вземат глътка въздух и ще получат указания от своите треньори. А ние отново ще видим най-интересните моменти от тази първа четвъртина, в която Черноморетича взе комфортен аванс от 26-13 срещу домакините в двубоя на Икономическия университет. Шести кръг на зона изток, Българска баскетболна лига, пряко в ефира на B1B Sport TV. Начало на втората четвърт между отборите на Икономическия университет и Черноморетича 2. Пряко в ефира на B1B Sport TV среща от шестия кръг на Българска баскетболна лига зона изток. След първите 10 минути 26-13 постепенно след равностойното начало младите моряци успяха да дръпнат напред в резултата, като с най-голям принос за това бе играещия и при мъжете Мартин Йорданов. Най-високия на терена 207 см. То младо попълнение на моряците. 10 точки и 6 борби в неговия актив. Бер Мехмед добави още 6 пункта. Докато за домакините от Икономическия университет най-резултатен е Николай Маринов с 8 точки. Сега на линията за изпълнение на наказателен удар е Явор Цанев от домакините. Освен него виждаме с номер 6 Момчил Житарски с 21. За икономистите също Николай Маринов. Ето го на вашите екрани. Има промени в състава на Черноморетича, воден от Дани Клечков. Завърнал се е капитана Христо Ганчев. Берг Мехмед с 5, 4 Евгениев. С номер 13 Спиров и с номер 7 Никола Станчев. Нови две точки. Четвърти в актива на Евгениев. Дадена е почивка на Мартин Йорданов. Явно ще ротира той. Дани Клечков има предвид състава. Има 12 равностойни състезатели на резервната скамейка, докато само 10 са записаните състезатели в стартовия лист на Икономическия университет. Резултат 16-28. Сега е момента до почивката да успеят да се върнат в играта домакините от Икономическия университет, които стартираха много добре това първенство. 3 победи и само едно поражение. Неточна стрелба сега възможност за контра на състезателите в бяло. Опит за тройка на капитана Цветан Салов не се получи. Берг Мехмед
изчаква по-добра позиция да вземе някой от неговите съотборници. Самостоятелно сега отлично се справи тук капитана Христо Ганчев. Първи точки за него, 30 на 16. Не само поддържат тази разлика, дори започват и да увеличават моряците. Връща две точки сега Александър Подскочиев, първи за него. 18 на 30. Две минути само от началото на тази втора част, със сигурност. Ни очакват доста интересни. Видяхме, че и Мартин Йорданов е готов да влезе в игра. Два поредни пропуска на моряците и успяват леко да стопят пасива. Явор Цанев е точен. Нови две точки за него и за неговия тим. 20 на 30. Добра резултатност, това исках да кажа, за млади момчета, които са бъдещето на родния баскетбол. Избърза сега, като че ли Христо Ганчев. Имаше достатъчно време още и за атаката. Продължава, но тук пък неговия съотборник реализира две точки. 32 на 20 за Черноморетича. Коректна игра, виждате, няма толкова прекъсване и нарушения. Още една тройка на Саулов. 23 на 32 и тук прекъсване. Точно така реагира веднага Дани Клечков. Прекъсване за Черноморетича след 3 минути игра. Моряците отбелязаха 6 точки, но пък допуснаха 10 под своя кош и това дава основание на наставника на Черноморетича да внесе необходимите корекции. Отново наблюдавате най-красивите моменти в началото на тази втора част. На прекъсването, което взе Дани Клечков, да видим какви корекции или смени е направил той. Виждам тук Никола Станчев с номер 7-9 е капитана Христо Ганчев. Останалите, а Мартин Йорданов с номер 12 се завръща, както и Спиров с номер 13 и Мехмет. Напуснали са Евгениев и Киримечиев, ако не се лъжа. Имат още 3 секунди до края на атаката. Трябва да стреля Мартин Йорданов. В случая с сирената буквално Берг Мехмет бе принуден просто да хвърли топката към коша. Има някакво отпускане в сините, докато пък напротив в техния съперник има мобилизация. Сега опит не е и точна стрелба от зоната за 3 точки на Николай Маринов, който вече има 11 своя актив. Най-резултатният в състава на економистите прави резултата 26 на 32 от 14 точки разлика. Вече тя е сведена само до 6. Силна втора част правят економистите и това със сигурност пък ето разстройва стрелбата на съперника. Ганчев не успя сега. Няколко поредни пропуска дори и след тайм-аута продължават по-припрените действия на моряците и техните противници пък се възползват по най-добрия начин. Смяна състава. Калоян Иванов с номер 10 на мястото на Николай Маринов, който не. Той остава в игра, напуска центъра. 201 см е Ангел Софрония с номер 5. Което означава, че в битката в подкошието отново се очертава Мартин Йорданов да няма реална алтернатива, подпомагани от Спиров. Николай Маринов ще вкара в игра. Имат още 10 секунди на разположение. Капитана Саул сега
Добре изведе свой съотборник и нова тройка. Ето видяхте, че с селба стрелба от зоната за 3 точки. Икономистите успяха да стопят пасива от 14 само на 3 точки. Много силна тяхна част. 16 са отбелязали срещу 6 само на съперника. Ганчев. Вече втора, трета минута без кош са съседателите на Черноморетича. Позагубиха ентусиазъм. Тук неприятен сблъсък между Николай Маринов и Христо Ганчев. Надявам се да не изправиха се. Няма нищо сериозно. Дани Клечков на вашите екрани, наставникът на Черноморетича, недоволен явно от отсъждането, което видяхме преди малко, което не бе в полза на неговия тим. Маринов сега. Салов. Хубава комбинация. От много трудно положение успя да стреля. Александър Подскочиев не се получи. Но пък виждате, че не успяха да се възползват. Има някакво напрежение. Така. Не знам на какво се дължи в редиците на Черноморетича и определено не приличат на себе си през вторите 10 минути. Достатъчно време има до края да се коригира двата отбора. По-важното е, че интригата се връща. Овладяха топката. Салов под коша. Сега Явор Цанев закъсня с тази своя реакция. Обяснява той, че няма умисъл в неговите действия, но определено извърши нарушение срещу Берг Мехмед, който от тази позиция няма пропуск. Да видим сега дали ще наруши най-после черната серия от 3 минути без кош, 3,5 дори за състава на Черноморетича при резултат 32 на 29 тяхна полза. Леко колебание, трепна ръката, но топката е там, където трябва. 33-та точка за моряците. Добрата новина е, че топката ще остане в тяхно владение. Пропусна втория си наказателен удар. Ганчев. Още измисли, дали пък няма да се нагърби той да стреля. Не. Към Берг Мехмед. 3 секунди до края на атаката. Никола Станчев реши да изпробва мерника си. Неточен е и той. Топката обаче остава във владение на моряците. Още една смяна сега извършва Ростислав Караиванов, номер 8 за първи път на мястото на Спиров. Но само на 16 години е той, но пък висок 196 см. Изпробва всякакви варианти Дани Клечков. Мартин Родонов също е на терена, но не особено така ефективен, както бе през първите 10 минути. Търси се сега мястото под коша. Хубав пробив. Пребори се там. Точно влезе сега Караиванов и в много важен момент спечели. Виждате, отборните нарушения са 2 за икономистите, 3 за моряците, така че далеч сме още от изпълнение на наказателни удари, докато натрупат по 5 фаула, не че не стават бързо. Ганчев пропусна под коша. Възможно сега за икономическия университет още повече да доближи съперника. Достатъчно време за атака. Реши да стреля. Избърза като че ли тук Николай Маринов. Обаче бъркат и техните съперници. Христо Ганчев хубаво реши да изведе там. Влезли е преди малко Ростислав Караиванов, но не можа да задържи топката. 3 минути и половина до края на това първо полувреме. Но 14 точки разлика, само 4 в полза на Черноморетича, които за 6 минути и половина вкараха само 7 точки срещу 16 на съперника и
сигурност не очаква много интересно второ полувреме, а и последни 3 минути на тази втора част. Още веднъж да повторя, млади са тези два отбора, така че бъдещето е пред тях. Разбира се, че трябва да трупат опит. Дори и да грешат. Беркмехмед сега. Самостоятелно тръгна под коша. Фаулиране. Има възможност сега се реваншира за пропуска си от преди минута, като реализира и двата наказателни удара. Първият е точен, 34-та точка. Вторият също, 29-35. Би трябвало да се поуспокоят малко сега играчите в синьо, като Беркмехмед така успя да ги дръпне леко напред. Добра игра в защита, доста твърдо, агресивно в рамките на позволеното. Изпитват затруднение тук, затова и продължава да опитват стрелба от далечно разстояние икономистите. Маринов сам тръгна под коша и отличен пробив през цялата защита на съперника. 31-35. Най-резултатният играч. Много хитър пас сега на Никола Станчев към Мартин Йорданов, който бе блокиран, но и фаулиран. Дига ръцете високо Александър Подскочиев. Преди да изпълни ударите, отново бе привикан от Дани Клечков. Да видим сега. Доколко се е успокоил Мартин Йорданов. Явно го е направил. Без проблем бележи първият удар. 31-36. Не успя при втория. Борбата бе спечелена от капитана Салов. 5 точки е предината на моряците. Не успя сега тройката на Салов. Прави впечатление, че доста свободни пространства имат. И сега влезли преди малко Ростислав Карайванов. Беше оставен сам под коша. Явно и то още не се е климатизирал по най-добрия начин. Поредният неуспешен опит за 3 точки от двете страни. Ганчев. Минута и половина до края на това първо полувреме. Доколкото видях, Ганчев е стъпил на крайната линия. Опитайки да върне топката назад. И тя вече е владение на съперника. Добър заслон на Софрониев сега успя да изведе капитана си. Пребори се обаче Софрониев, не се отказа и упорството му бе възнаградено. 33-36. Отново само 3 точки. Малко повече от минута Беркмехмед показва поредната комбинация, която сега ще се опита да реализират моряците. Христо Ганчев. От трудна позиция Мартин Йорданов като гръмоотвод обира всичко, което отскочи от коша. Няма как да е по друг начин с тези 207 см и нарушение отново срещу него. Да видим дали сега ще трепне. Точно минута до края. И отново той има възможност да дръпне още малко разликата в полза на своя тим. Точен е. 37-ма точка за Черноморетича. Виждате колко бързо икономистите натрупаха 5 отборни нарушения и че всеки фал ще се изпълнява. Отново бележи Мартин Йорданов.
най-резултатният играч в мача до момента. 38-33 за Черноморе. Тича срещу Икономическия университет Варна. Последна минута на това първо полувреме. Софрониев много хитро завъртя се. Не се по-лукоми да стреля, макар че също имаше възможност. Не успяха да реализират тази атака. Берг Мехмет. Йорданов печели отново скочилата от таблото топка и отново е фаулиран. Не е доволен тук Явор Цанев от това отсъждане, но трябва да се примири. Така най-вече благодарение на точните си изпълнения, 80-90% от наказателната линия. Черноморе тича отново като че ли успя така да стабилизира играта си и да държи една преднина от 6-7 точки. 33-39. Точен е Мартин Йорданов. Да видим и при втория. Точен. 33-40. Да видим дали ще използват цялото си време за атака сега икономисти или ще бързат за тройка. Тук обаче не успя да овладее по най-добрия начин. Греши също и младия Карайванов. Берг Мехмет е извършил нарушение срещу Явор Цанев, който показа добра физическа форма с няколко бързи лицеви опори. Ми пропуснаха и двата отбора по една добра възможност да ините да се доближат, другите да се откъснат в резултата. Със сигурност ще играят до края на домакините, за да не дадат възможност на съперника да атакува. Капитана, отличен пробив на Цветан Салов, нови две точки, 35-40. И мисля, че няма да има време за друга атака. Последно прекъсване, 2 секунди и половина. Едва ли ще има възможност, но пък ставали сме свидетели на попадение от зад централната линия. Край на това прекъсване, да видим сега последните 2 секунди как ще бъдат изиграни от състава на Черноморе. Ще имат ли изобщо възможност за стрелба? Мехмет, да, много хубав пас и не успя да реализира. Ядосва се сега Берг Мехмет. С сирената обаче е фаулиран и ще има възможност да изпълни 2 наказателни удара, което си е нещо за 2 секунди и половина. Така че единствено от него зависи как да оформи сега крайния резултат на това първо полувреме между Икономическия университет и Черноморе Тича. Пропуска първият от тях. Също така приключва това първо полувреме между отборите на Икономическия университет и Черноморе Тича. Варненския сблъсък. Разделят се двата отбора на почивка при резултат 35-40 за моряците. Среща от 6-я кръг на зона Исток Българска баскетболна лига, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Sport TV. След кратко прекъсване отново ще се върнем тук в залата, за да проследим и второто полувреме на този интересен двубой. Thank you.